Кой иска да печели по 1000 добри дела, севап, всеки ден? Веднъж пратеникът на Аллах, саляллаху алейхи веселем, намирайки се в обкръжението на своите сподвижници, ги попитал: може ли някой от вас да заработва по 1000 добри дела, севап? Един от присъстващите попитал: о, пратенико на Аллах, по какъв начин някой от нас може да заработи 1000 добри дела? Пратеникът на Аллах, саляллаху алейхи веселем, отговорил: ако някой от вас произнесе 100 пъти Субхан Аллах, на него ще му бъде записано за това 1000 добри дела и ще му бъдат изтрити 1000 лоши дела. Според друг автентичен хадис от Тирмизи се казва, че вместо лоши дела, пратеникът на Аллах, саляллаху алейхи веселем, казал: ще бъдат простени 1000 грехове. Но и в двата случая това е най-лесният начин за човек да